Така хора, това е мама отзад. Така. Вече май това е последна част на съобщо и шоколадовото такова. Пак си е също, давайте. О, не. О, чакай дядо. О, хора, чакайте. Смачках дядо Коледа. Добре, айде дядо Коледа. Малко да по тебе ще тръгни. Да. Това беше малко гадно, ама. Хора, чао.